Best for soil – соларизация, предимства и недостатъци. Здравейте, казвам се Мигел и съм специалист по соларизация – метод за дезинфекция на почвата, използван тук в Южна Испания. Този метод има предимства, но разбира се и някои недостатъци. Те ще бъдат представени и обяснени в това видео на Best for Soil. Соларизацията, самостоятелно или в комбинация с органични подобрители, известни като биосоларизация, е високо ефективен метод за дезинфекция на почвата. Лесно намалява нивото на инокулум на патогени в почвата преди засаждането и това е ключов фактор в полета, които имат почвени болести. Интензивните култури са податливи на нападения от патогени и нематоди в почвата и доста често в небалансирани почви могат да присъстват множество видове. Соларизация и биосоларизация имат предимства, тъй като и двете техники имат широко обхватна активност, като по този начин нивото на защита за следващата култура е високо. В сравнение с химическата или парна техника за дезинфекция, соларизацията има нисък разход с добра ефективност. Други предимства в сравнение с конвенционалните фумиганти е отсъствието на остатъчни замърсители. Не е необходимо изчакване след приложението им преди засаждане, като по този начин могат да се намалят периодите, когато почвата е на угър. Соларизацията и биосоларизацията са естествени методи, разрешени за всички видове сертифицирани производствени системи, включително биологичното земеделие. В допълнение, биосоларизацията допринася за намаляване на генерираните отпадъци във фермата, тъй като растителните остатъци могат да се използват като органична материя за биосоларизацията, така че рециркулира биомасата във фермата. Съществуват обаче някои недостатъци, свързани с соляризацията. За постигането на ефективните резултати са необходими много специфични условия основно висока температура и слънчеви дни които не винаги ще съответстват на преходните периоди в умерени райони. Освен това, този период трябва да продължи повече от 4 седмици и в идеалния случай да се достигне 6 седмици. Тази продължителност може да се удължи допълнително, ако ще се използва покривна култура или зеленото орене за биосоларизация. Соларизацията е практика, пригодена за оранжерийните култури. Големите открити полета изискват големи количества пластмасово фолио, което ще бъде изложено на вятър, птици и други животни. Тъй като оранжериите са напълно затворени по време на соларизация, това избягва горе споменатите проблеми. Въпреки факта, че пластмасата за соларизация е подходяща за рециклиране, пластмасата като цяло е спорен въпрос за всяка човешка дейност, включително и в селското стопанство. Друг недостатък на соларизацията е ефектът върху полезните организми. Повечето от полезните гъби ще намалеят в соларизираните почви, но някои полезни бактерии ще останат или дори ще се увеличи популацията им освен това извличането на минерали или замърсители може да създаде сериозен проблем. Така че изключително важно да се контролира количеството вода, с което ще напоим почвата преди покриването, тъй като прилагането на излишно количество вода е нежелателно.